Това снима тук камера. Направих един нов вид кавал. Значи на другите кавали са свирия така. И той се използват всичките пръсти. А ти за който е накрая? Това е камера снима как обяснявам за този кавал. Защото ще го патентувам като изобретение. Желаете успех, бъдачи. Да, благодаря. Живо здраво. Малко е смотано така. Така са свикни. Thank you.
6.